Здравейте, приятели на футбола! Дойде време за старта на 27-я кръг в А-група. Това, което ще наблюдаваме през следващите малко повече от 90 минути, може да бъде определено като генерална репетиция. Генерална репетиция за полуфиналния реванш, тъкмо между тези съперници отново на този стадион. Сега обаче и Локомотив Пловдив, и Черно море са насочили цялото си внимание върху шампионатната битка помежду им, преди, разбира се, в средата на следващата седмица да се изправят в полуфиналния реванш от турнира за Купата на България. Да, Черно море може и да е в далеч по-добро състояние. Тимът се чувства комфортно в втората половина на класирането, много далеч от опасната зона. Спечели първия полуфинал с 5-1 в Варна и с нетърпение очаква следващите 90 минути, както и тези в турнира за Купата на България. Цялото напрежение, поне в момента, изглежда е обзело състава на домакините, които загубиха много тежко в последния си шампионатен двубой от Левски с 0-5 на стадион Георги Аспарухов в столицата и по този начин пропуснаха възможността да се възползват от поражението на първи отбор, намиращ се в зоната на изпадащите Марек. По-настоящем разликата между Локомотив София и Марек е 6 точки в този двубой, обаче ако Локомотив Пловдив успее да стигне до максимума, то тимът ще направи може би решителната крачка към оцеляването в А-група и през следващия сезон, което ще бъде една от малкото добри новини през настоящата кампания за пловдивските смърфове, които са раздирани от финансови проблеми. Вече се разделиха с някои от ключовите си футболисти, но въпреки това поне по-настоящия ми изглежда така, че тимът е на в доста сериозна близост до оцеляването в А-група. Ето и стартовите състави на двата отбора. Това, на което залагат Христо Колев в състава на домакините и предводителят на гостите Никола Спасов. Започваме с 11-те на Христо Колев. На вратата е Теодор Скорчев с първи номер. Пред него в защита с 84 отляво на фланга ще действа Здравко Илиев. В центъра с 6-ти номер Мартин Сечков и с 22 Янко Сандански. От дясно с 13-ти номер Радослав Димитров. В халфовата линия с 23-ти номер Ванчо Траянов, с 16-ти Мехди Борабия са двойката вътрешни полузащитници. На двата фланга с 25-ти номер Спас Делев, който вече изглежда напълно възстановен от травмата в коляното, която го измъчваше. А от другата страна с 21-ти номер бързоногият Бирсент Карагерен. В предни позиции Мартин Камбуров с 11-ти номер и с 89 Йоан Ласиман. Това пък са избранниците на Никола Спасов, това на което предводителят на гостите заложил в тази среща. Много по-различно от обичайния вариант на селекция на Никола Спасов е това, което ще наблюдаваме в следващите минути. А именно на вратата с номер 40 е Александър Чанович. Пред него в защита с 6-ти номер капитанът Кирил Котев и с 91-ви Живко Атанасов сформират двойката централни бранители. На двата фланга с 23-ти номер Мамуто Колибали от ляво и с 5-ти номер Стефан Станчев от дясно. В халфовата линия с 84-ти номер Тодор Паланков с 3, Дани Георгиев, двойка вътрешни полузащитници. На двата фланга с 17-ти номер Иван Коконов и от другата страна с номер 9 Бакари. И в атака с 14-ти номер Георги Божилов и с номер 11 Живко Петков. В доста добра форма и с отлично самочувствие навлиза в тази среща тимът на гостите. Загубил един единствен път в последните си 6 двубоя в всички турнири в този период. Моряците спечелиха 4 пъти, включително и вече споменати от мен категоричен успех в полуфиналната фаза на турнира за Купата на България. В първия полуфинал Черно море прегази буквално Локомотив Пловдив с 5-1 в Варна. В двубой, в който възпитаниците на Никола Спасов нито за миг не оставиха съмнение в превъзходството си. Сега обаче в първенството двубоят изглежда с несравнимо по-голямо значение за домакините, а пък Никола Спасов е направил цели 8 промени в сравнение с последния шампионатен двубой на тима от Варна.
равенството с Славия един на един, когато Черно море се озовава в ролята на догонвач в резултата. Много бързо обаче успя да изравни и при този резултат приключи битката на стадион Тича. Първо хубаво центриране в наказателното поле, много добра работа обаче на Живко Атанасов. Камерата следи Спас Делев. Спас Делев, който бе до последно под въпрос за тази среща, дори премина през обстойни медицински изследвания, за да се разбере доколко сериозна е травмата в коляното, която го мъчеше. Ето обаче, че Спас Делев е в достатъчно добра кондиция, за да започне дори в титулярния състав на Локомотив Пловдив. Наистина, много-много важен двубой за Локомотив, защото от тук до края на сезона при успех Локомотив ще посрещне заключителните кръгове несравнимо по-спокоен, докато при евентуален нов провал за пловдивчани, тимът ще се оглежда нервно зад гърба си и ще следи с интерес какво ще прави Марек от тук до края на сезона. Това е една от много добрите възможности предвид факта, че Черно море на практика не играе за друго, освен за честа си. Това е прекрасен шанс за Локомотив и предвид всички промени, които Никола Спасов е направил, да могат смърфовете да вземат максимум от тази среща. Йоан Ласиман наляво към Спас Делев. Има обаче флаг за засада срещу Делев. Нека да видим още веднъж. Тук ми се струва, че нямаше засада. И то чувствително Спас Делев бе пред последния в защитата на Черно море. Кулибали бе футболистът, който покриваше засадата. Йоан Ласиман на път е да се справи с Стефан Станчев и след това Стефан Станчев, който в тази среща ще изпълнява ролята на десен краен бранител, фаулира Йоан Ласиман. Промяна и в постройката на игра на Черно море. Бяхме свикнали Никола Спасов да залага дори на шестима футболисти в халфовата си линия в по-голямата част от този сезон и най-вече след зимната пауза. Сега обаче се връща към далеч по-традиционното 4-4-2 и Стефан Станчев, който бе един от футболистите, които уплътняваха зоната в центъра на защитата. Сега е поставен десния фланг. Центриране на Спас Делев. Недостатъчно убедителна игра в дефанзивен план от Черно море. В крайна сметка ъглов удар. Добра намеса на Кулибали в крайна сметка. Още едно центриране. Добре игра с глава Мартин Сечков. След това обаче нямаше футболист на Локомотив Пловдив, който да направи точна добавка. Още веднъж обаче Черно море изпитва трудности при центрирана топка вътре в наказателното поле. Втори подобен случай, само в рамките на минутка. И още едно нарушение. Напрежението се задържа пред наказателното поле на Черно море. Локомотив Пловдив започва решен да стигне до бърз аванс в двубоя. И отново Спас Делев. Петима футболисти на Локомотив в наказателното поле на Черно море. Добре бе пратена топката на фланга. Центриране след това. И в крайна сметка, след като Мартин Сечков игра с топката, това ще бъде удар от вратата. Бе максимално убедителен Кирил Котев, след като топката бе пратена вътре в наказателното поле, струва ми се от Янко Сандански. А тук като че ли можеше да се отсъди ъглов удар. Спорна ситуация. Главен съдия на тази среща е Ангел Ангелов от София. Негови помощници Виктор Главински и Николай Кънчев. Докато Локомотив подхваща поредната си опасна атака. Много сериозно е превъзходството на пловдивските железничари в дебютните минутки на тази среща. До момента обаче отбраната на Черно море издържа.
и Локомотив е лимитиран до изпълнение единствено на статични положения. Камерата следи Йоан Ласиман, който играе в пореден двубой на върха на атаката на Локомотив, а Мартин Камбуров зад гърба му. Интересно е това хрумване на Христо Колев. Не можем да кажем обаче, че е максимално успешно, поне резултатите на Локомотив в последно време не са доказателство за това, че партньорството между Йоан Ласиман и Мартин Камбуров е достатъчно добро, за да извади пловдивчани от бедата, в която тимът се намира. 6 поражения в последните 7 двубоя във всички турнири. Единственото изключение е онзи успех с 4-0 срещу Марек в, може би, всъщност най-важния двубой за Локомотив Пловдив в първенството през пролета. Добре си измъкна Бирсен Карагерен от дясно и центрира към Мартин Камбуров. Бе изпреварен обаче той от Стефан Станчев. Мартин Камбуров вече с 150 гола в А-група. Постигна ги, разписвайки се срещу Марек. Сега той в наказателното поле. Опита да комбинира с Йоан Ласиман. Този път сравнително по-лесно. Черно море се справи с тази опасност и на свой ред контратакува чрез Бакари. Лошо си поведе обаче Бакари топката. И това, което обещаваше да се превърне в много-много опасна контратака на Черно море, приключи само с странично хвърляне в полза на моряците. Стефан Станчев хвърля директно в наказателното поле. Адресатът е Живко Атанасов. Възможности за Живко Атанасов да докаже, че трябва да получава повече игрови минути в състава на Черно море. Предимно през този сезон. Живко Петков всъщност играе доста по-рядко в титулярния състав и често се появява като резерва централният нападател на Черно море. Сега обаче, предвид многото промени, извън на групата останаха Стеню, Марчин Бурхарт, Мишо Венков и още някои от основните футболисти, използвани от Никола Спасов, докато на резервната скамейка са играчи като Марк Лок, Симеон Райков, Матиас Куриор и Себастиан Ернандес, които също са преди Живко Петков, ако трябва да говорим за халфовата линия и за нападението на Черно море. В всички тези отсъствия, след всички тези липси, макар и не принудителни, и разбира се, не трябва да забравяме и липсата на Вилян Бижев. Та сега Живко Петков получава шанс да се докаже на върха на атаката на Черно море. Дали ще успее, предстои да разберем. Нарушение срещу Спас Делев. Още един фаул на Стефан Станчев. Ангел Ангелов нареди изпълнението да бъде повторено, просто защото топката не бе там, където бе извършен фаулът. И докато промените в състава на гостите са цели 8, то в редиците на домакините са само 2 в сравнение с онова 0-5 на Герена срещу Левски. За тях обаче след това центриране на Спас Делев има нарушение в атака. Георги Вълчев и Дани Кики отстъпват местата си на Ванчо Траянов и на Спас Делев, които се възстановиха и се завръщат в титулярния състав на Локомотив Пловдив. Много въпросителни относно бъдещето на този човек Христо Колев. След серията от негативни резултати напоследък се заговори дори за конфликт между него и останалите от треньорския щаб на пловдивчани. Нещо, което изпълняващия длъжността старши треньор на Локомотив Пловдив Петър Пашев категорично отрече, и то пред нашите камери след поражението в Варна с 1-5 за купата. Тогава Петър Пашев заяви, че това дори минимално не отговаря на истината. И всички са зад гърба на Христо Колев и искат той да продължи да води отбора. Друг въпрос е дали след края на този сезон Христо Колев ще остане
начало на Локомотив. Много ще зависи от това дали финансовите проблеми ще се разрешат, дали ще се намери финансов благодетел, който да подсигури бъдещето, пък било и краткосрочното такова на Локомотив, за да може и заплатите към футболистите и всички тези задължения, които се натрупаха към тях, да бъдат изплатени и играчите на Локомотив да започнат отново да мислят единствено и само за своя футбол. Кирил Котев наляво към Живко Атанасов. След това топката е пратена в предни позиции, където Мартин Сечков и Теодор Скорчев не би трябвало да имат проблеми, въпреки присъствието там на Живко Петков. Сечков. Изключително неточно подаване. Опита се той да намери Радослав Димитров. Топката обаче премина прекалено далеч от десния краен бранител на Локомотив Пловдив и тъжи в полза на Черно море. Като че ли моряците доста лесно успяха да отбият този първоначален штурм на Локомотив и сега на свой ред доста по-често са в противниковата половина. Георги Божилов е в засада. Потвърждение за това и от повторението. Този път решението на асистент рефера е напълно коректно. Ласиман. Още веднъж топката е отправена към Йоан Ласиман. Той е изпреварен от Живко Атанасов. Фаул на Живко Петков бе отсъден при тази ситуация. Струва ми се обаче, че в случая нямаше чак толкова сериозни, непозволени действия на Живко Петков срещу Янко Сандански. Янко Сандански, който през по-голямата част от настоящата кампания действаше в халфовата линия на Локомотив Пловдив. След принудителната раздяла обаче с един от основните централни защитници Диан Молдованов и след контузията на друг от тези, които Христо Колев можеше да използва, визирам Игнат Дишлиев, се налага Янко Сандански да уплътнява тази зона и да си партнира с Мартин Сечко в центъра на защитата на Локомотив и Диан Молдованов и Богомил Дяков, двама от несменяемите титуляри в състава на Локомотив, разтрогнаха по вина на клуба заради неплатени заплати и вече не са част от Локомотив Пловдив. Още един штрих към всички тези проблеми, които се натрупаха пред Христо Коле в селекционен план и в организационен заради много сериозния финансов колапс, в който е изпаднала Локомотив. Йоан Ласиман обаче сега е с топката. Добра работа на Стефан Станчев. След това се бори Дани Георгиев, срещу когото има извършено нарушение. Дани Георгиев съвсем наскоро завърнал се след продължително лечение на контузия. Ванчо Траянов сега игра непозволено срещу вътрешния полузащитник на Черно море. В продължение на 7 месеца се възстановяваше Дани Георгиев след операция на коляното. Какви са всъщност и кадровите проблеми в двата състава? Споменах ви за невъзможността Христо Колев да използва Игнат Дишлиев, централният защитник, който се контузи още в дебюта си. Скъса връзки и ще бъде аут до края на сезона. Той бе опериран в клиника в Истанбул. Травмата получи срещу Берое при едно поражение на Локомотив с 0-3. Още в началото на пролетния дял от кампанията в А-група. Фонзи двобой, спомням си, тъй като имах възможност да го коментирам, се контузих още и Богомил Дяков, и Ванчо Траянов. И двамата обаче сега са на лице. Бяха всъщност, поне що се отнася до Ванчо Траянов. Богомил Дяков също вече е възстановен, но той пък вече не е в тима. Още едно нарушение на Живко Петков, за което
всъщност срещу Живко Петков. Крайна сметка жълт картон и за Янко Сандански, и за Живко Петков след инцидента помежду им. Не съм сигурен, че Живко Петков бе замесен при това положение. Впоследствие обаче, заради разправията, ето това е моментът, заради който Живко Петков и Янко Сандански получиха официални предупреждения. Преди това обаче Георги Божилов влезе доста сериозно в тялото на противников футболист. Не случайно акцентираме върху Георги Божилов, просто защото той направи нещо, което като че ли обягна на Ангел Ангелов. Топката е пратена в наказателното поле на Локомотив Пловдив. Без особени трудности смурфовете се справиха и контратакуват. Йоан Ласиман спас Делев, набира скорост по левия фланг, получава топката. И в крайна сметка само тъч в полза на Локомотив. Добра работа на Живко Атанасов. Ласиман. Ванчо Траянов, спас Делев. Добре се разгръща тази атака. Здравко Илиев. Центриране в наказателното поле и стрел на Мартин Камбуров. Право в ръцете на Александър Чанович. Много добро обаче бе центрирането на Здравко Илиев и великолепно Мартин Камбуров се измъкна от Живко Атанасов, само за да види как изстрелът му с глава бива отразен от Александър Чанович. Камбуров. Делев. Двама срещу Спас Делев. Тук има ли извършено нарушение? По-скоро не. Като че ли Ангел Ангелов в момента спря играта само за да се убеди, че Спас Делев е добре. Кирил Котов игра с топката. Нека да видим още веднъж. Да. Дали обаче след като докосна топката нямаше и препречване срещу Спас Делев. По-скоро си мисля тук, че Ангел Ангелов постъпи правилно. Навлизаме в 20-та минута на тази среща. Локомотив Пловдив и Черно море играят при резултат 0-0. Една много добра възможност, само преди малко пред домакините. И все още нито една за гостите. Здравко Илиев. Не успя да прати топката там, където бе Йоан Ласиман. Много се движи Йоан Ласиман в атаката на Локомотив Пловдив. Сега пък Мартин Камбуров е взел мястото на Спас Делев отляво. Бяха близо тук домакините до това да загубят топката в собствената си половина. Нещо, от което те трябва да се пазят много. Защото нито Ванчо Траянов, нито Мехди Борабия са достатъчно бързи футболисти, за да могат да се върнат на време и да компенсират подобни неточности. Здравко Илиев. Прати топката право на крака на Кирил Котев. Живко Петков в сблъсък с Мартин Сечков, спечелен от централния бранител на Локомотив. Янко Сандански. Дълго подаване, целящо да намери Спас Делев. Още веднъж Делев пада и още веднъж няма нарушение. Сега обаче има такова срещу Мартин Камбуров. Като че ли Стефан Станчев, ако не се лъже, е футболистът, който го извърши. Със сигурност използва лаката си тук Стефан Станчев. Склонен съм да мисля, че и тук можеше да бъде отсъден фал още при сблъсъка с Спас Делев. В крайна сметка обаче обещаваща позиция, от която Мартин Камбуров може да стреля в търсене на 152-то си попадение в А група. След двете, които отбеляза срещу Марек, преди това продължителен период, в който
Мартин Камбуров се затрудняваше да намира противниковата врата. Сега обаче най-сетне премина. Кота 150. Изстрел на Камбуров над вратата. Достатъчно сила имаше този опит на Мартин Камбуров. Не бе обаче достатъчно точен при тези ситуации. Първото, което трябва да направиш, е да оцелиш вратата. Да накараш вратаря да спасява. А след това, ако и топката е пратена там достатъчно прецизно и достатъчно силно, като че ли това са всички компоненти, които са нужни и които притежават най-добрите изпълнители на тези статични положения. Мартин Камбуров безспорно е един от тях в А-група. В случай обаче не се получи. Единствено Александър Чанович, Мамуту Кулибали и Стефан Станчев са футболистите, които запазиха местата си в титулярния състав на Черноморе в сравнение с двубоя срещу Славия. Хубаво подаване към Здравко Илиев. Той е много бърз и се справи с Стефан Станчев. Бакари се опитва да го настигне. Кирил Котев постави главата си на пътя на топката и след това тя отиде в ръцете на Александър Чанович. Още едно включване обаче отляво на Здравко Илиев, което заслужава внимание. Може би той и Йоан Ласиман са футболистите, които до момента правят най-добро впечатление в състава на домакините. Проблемът за Локомотив обаче е, че този натиск, на който смърфовете се наслаждаваха в дебютните минути, започна да изчезва. Сечков. И напоследък все по-често виждаме подобни топки пратени към Мартин Камбуров по въздух от над 40 метра. Не, че по този начин е невъзможно да се получи, много по-трудно ще стане обаче. Най-вече заради присъствието на Кирил Котев и на Живко Атанасов и двамата изключително снажни бранители. Не са най-бързите обаче, а тъкмо в това се крият като че ли шансовете на Локомотив заради скоростта на Спас Делев. От другата страна на Бирсен Карагерен, който ми се струва, че не е достатъчно деен и може да помогне много повече, ако има достатъчно възможност да играе с топката. Сега такъв случай на място обаче не е чак толкова опасен Карагерен. Много лесно Кулибали се справи с него. Разликата в физиката между двамата е плашеща. Ласиман. Надясно към Радослав Димитров. Много лесно се опита той да премине Сиперников футболиста Иван Коконов, който след това бе повален от Ванчо Траянов. И това ще бъде жълт картон за Ванчо Траянов. Втори футболист в състава на Локомотив Пловдив, вече официално предупреден след Янко Сандански. Ванчо Траянов получава жълт картон. От другата страна единствено Живко Петков е с официално предупреждение. Добра работа на Мехди Борабия. Отново той. Тъче ще бъде за Локомотив. Трима футболисти последователно не успяха да отнемат топката от краката на Мехди Борабия. Камбуров. Ласиман. Живко Атанасов се справи първоначално с Йоан Ласиман. Сега обаче Ради Димитров има възможност да центрира. Прави го. Спас Делев е изпреварен. Здравко Илиев сега. Загуби този път Здравко Илиев и Бакари в контратака на Черноморе. Много бързо се включва в нея и Георги Божилов. Изпреварен обаче е Георги Божилов. Ванчо Траянов. Спас Делев. Успее ли Бирсен Карагерен да стигне до топката? Никакъв шанс за него. Това обаче продължава да бъде много настоятелен срещу Кулибали. Хладнокръвни действия от левия крайен бранител на Черноморе.
Коконов. Извършено е нарушение на Живко Петков. И заради това безпрян рейда на Иван Коконов. Карагерен. Борабия. Радослав Димитров, отново Мехди Борабия. Отново великолепна техника от Мехди Борабия и опита да намери той Мартин Камбуров. Бакари след това задържа топката в непосредствена близост до собственото си наказателно поле. Справи се с трима футболисти. Няма извършено нарушение срещу Бакари. Борабия, Пирсент Карагерен. Той опитва да върне към Мехди Борабия. Сами се вкараха в неприятности гостите тук, най-вече заради ненужните индивидуални действия на Бакари. Атаката на Локомотив Пловдив продължава. Радослав Димитров. Още едно центриране и още веднъж Кирил Котев, по-добре пласиран от Мартин Камбуров. Бакари. Много опасни са варненци при тези контратаки. Живко Атанасов. Това е най-добрия шанс за Черноморец. Успее ли Живко Атанасов да се разпише? Не. Праща топката в десния страничен стълб зад вратата, зад Теодор Скорчев. Прекрасен шанс за Живко Петков. И най-добрата възможност за Черноморе. Само обаче централният нападател скъси ъгъла пред себе си. Мартин Сечков не успя да го достигне. Ударът на Живко Петков обаче попадна в страничната града. Ето колко опасни могат да бъдат контратаките на Черноморе. В 28-та минута се убедихме в това. А Живко Петков можеше да открие резултата. Със сигурност най-изгодният шанс за който иде от двата отбора от началото на срещата. Центриране в наказателното поле на Черноморе и още един шанс за варненците да контратакуват. Много лесно обаче Дани Георгиев загуби топката. След това пък Борабия уцели Кулибали, когато имаше доста свои съотборници вътре в пеналтерията на гостите. За последен път тези съперници се изправиха един срещу друг в първенството на 29 ноември миналата година. Отново тук в Пловдив. Един-един тогава завърши двубоя. Мартин Камбуров откри резултата, а Матиас Куриор изравни за Черноморе. Нарушение на Георги Божилов. Много добре се справи Бирсент Карагерен. На кой бе фала обаче? На Кулибали или на Божилов? Ако питате мен, на нито един от двамата. Георги Божилов тук получи жълт картон. И това определено не бе правилно решение от Ангел Ангелов. Жълт картон за Георги Божилов. А тук Бирсент Карагерен определено симулира. Нямаше контакт между него и офанзивния футболист на Черноморе. Центриране в наказателното поле. Удар с глава на Мартин Сечков. Претенции за дуспа. Играта обаче продължава. И още една контратака. Живко Петков. Бакария в засада. Още едно доста спорно положение тук. Радослав Димитров не успя да прати топката зад Дани Георгиев. А тук дори да имаше игра с ръка на Живко Петков, нямаше какво да направи нападателят на Черноморе. И струва ми се напълно логично, съдийски сигнал не последва. Отново обаче Локомотив Пловдив успя да се задържи в малко по-голям период в половината на Черноморе. И то непосредствено пред вратата на варненци. Съответно и домакинските привърженици се оживиха, когато измина половин час от началото на двубоя. Още един наглов удар пред вратата на гостите. Чанович с предимството на това, че може да играе с ръце, хвана топката над Мартин Сечков.
Здравко Илиев е по-добре пласиран от Живко Петков. Спас Делев стигна до топката, опита да намери Мартин Камбуров, изпреварен обаче той от Стефан Станчев. Готев. Георги Божилов, нарушение на Мартин Сечков срещу Георги Божилов. Контузия лимитира изявите и на Георги Божилов през този сезон. Сега обаче и той вече е напълно възстановен, което означава, че в лазарета на гостите са единствено вратаря Георги Китанов, който също на свой ред засада на Бакари тук е възстановен, но няма да бъде рискувано с включването му, поне в тази среща. Той щупи крака си след сблъсък с Крис Гади от Берое през октомври. Първоначално се очакваше да пази срещу Славия, тогава обаче почувства болки на същото място. Бе оставен като предпазна мярка извън групата на Черно море за онзи двубой. Няма го и сега. Очаква се обаче Георги Китанов да бъде на разположение за ответния двубой в вторник между Черно море и Локомотив Пловдив, отново тук в Пловдив, в полуфиналния реванш за купата. Йоан Ласиман измъкна се от Стефан Станчев. Няма нарушение тук срещу Тодор Паланков. След това Иван Коконов, Живко Петков, Бакари. Доста по-спокойно и доста по-уверено разиграват гостите, макар и да притежават топката като че ли по-малко от своя съперник. Идеите им изглеждат по-добри, а атаките им по-опасни, докато Локомотив се задоволява с това да стига до масово присъствие в противниковата половина, само когато се изпълнява статично положение и топката бива центрирана в наказателното поле на Черно море. Колко много е необходим един гол на Локомотив в тази среща. Дали обаче едно попадение би било достатъчно, предстои да разберем. Карагерен. Спас Делев нахува в наказателното поле. Отново пада и отново няма нарушение срещу Спас Делев. Много добра игра първоначално с тяло, а след това успя и да му избие топката Тодор Паланков. И въпреки претенциите на Спас Делев, тук ми се струва, че нямаше за какво играта да бъде спирана и да бъде отсъждана ДУСПА. Мехди Борабя този път ще центрира. Ето го подаването в наказателното поле. И пак Черно море може да контратакува. Коконов. Бакари е свободен от дясно. Чак сега получи топката Бакари. Стефан Станчев се е включил. Успя да се справи и Спас Делев с Стефан Станчев. Дали обаче първоначално не извърши нарушение? Ето тук. Помогна си с дясната ръка, като че ли Спас Делев, за да наруши баланса на Стефан Станчев. Само тъч в полза на Черно море. Много, наистина много опасни са тези контратаки на гостите. Всичко това идва от невъзможността дори и на вътрешните полузащитници на Локомотив Пловдив, както и на крилата в лицето на Бирсен Карагерен и на Спас Делев, да се прибират достатъчно бързо в собствената си половина. По този начин се отварят огромни пробойни в дефанзивния вал на Локомотив, които много лесно се използват от Черно море. По-малко 10 минути до края на първото полувреме. Тук по-скоро като че ли имаше засада. Не, че Коконов щеше да стигне до топката при това подаване. Карагерен. Първоначално добър рейд на Бирсен Карагерен и той обаче като че ли не се освободи от топката в правилния момент и тя му бе отнета. Бакари.
И той като че ли задържа малко повече от необходимото. След това обаче много добре намери Дани Георгиев. Той с подаване към Живко Петков, на път е да се измъкне. Живко Петков ще успее ли да стреля? Направи го. Бе блокиран обаче от Мартин Сечков. Още едно подаване в наказателното поле. Този път на Георги Божилов. Живко Петков тук можеше да комбинира с Иван Коконов. Реши обаче да играе сам. Мехди Борабия е затворен. Божилов е на път да му отнеме. Стори го Бакари след това. И той се бори с двама футболисти на Локомотив и тъч ще бъде в полза на домакините, след като нямаше извършено нарушение срещу Бакари. Този път обаче има такова на Мартин Камбуров срещу офанзивния полузащитник на Черно море. Определено се забелязва в играта на Бакари това, че той пропуска правилния момент да изостри атаките на Черно море. Паланков към капитана си Кирил Котев. Включване на Стефан Станчев. Никой не го проследи. Веднага Кирил Котев го видя на свой ред. След това Стефан Станчев центрира, но Янко Сандански изпревари Живко Петков. Сечков, Ванчо Траянов прати топката между Мартин Камбуров и Йоан Ласиман, за да не може нито един от двамата да играе с нея. Спечели въздушната битка с Янко Сандански и Живко Петков. Нямаше обаче как да продължи топката към свой съотборник. Сечков, Сандански, Ванчо Траянов. Много лесно загуби Ванчо Траянов и още един шанс за Черно море, който приключва след засадата срещу Живко Петков. Пасът бе на Иван Коконов. Да видим дали наистина Живко Петков бе зад гърба на отбраната на Локомотив Пловдив. Да, бе. Дали Живко Петков тръгна прекалено рано или пък Иван Коконов му подаде прекалено късно. Но и тази обещаваща възможност не бе максимално добре използвана от Черно море. Четири, дори пет подобни шанса пред варненци. И в един от тези случаи те бяха наистина много, много близо до откриващото попадение в тази среща. Много сериозен пропуск обаче на Живко Петков и късмет за Теодор Скорчев, който бе елиминиран, но топката бе пратена в неговата дясна града. Великолепна техника на Георги Божилов. Подаване към Живко Петков. Скорчев го изпревари. Чели повишават самочувствието си с всяка изминала минута гостите. Започнаха доста по-прибрани тази среща. Сега повечето неща, които опитват и в предни позиции им се получават, започнаха да изглеждат доста, доста по-опасни. Камбуров. Не се получи още веднъж взаимодействието с Спас Делев. Сега Камбуров е на върха на атаката. Йоан Ласиман отляво, където играе с топката. Мартин Камбуров пък отиде в другия край на терена, а тримата оформят този своеобразен тризъбец, който трябва да донесе попадение за Локомотив Пловдив. Не го правят обаче до сега. Карагерен. Ванчо Траянов. Здравко Илиев. Янко Сандански. Мехди Борабия загуби. Дани Георгиев му отне. След това Кулибали. Георги Божилов. Чудесна работа на Георги Божилов. И пак той игра с глава. Изпревари Ванчо Траянов. Мехди Борабия помогна. И извърши нарушение Борабия.
42-ра минута на двубоя, все още без попадение на стадион Локомотив в Пловдивския парк Лаута. 0-0 между Локомотив Пловдив и Черно море. Живко Атанасов. Сандански. Камбуров на десния фланг. Оттам подхваща атаката на Локомотив. Тази нова роля на Мартин Камбуров е много-много интересна. Той сега не трябва да е консуматорът, а той трябва да е организаторът на атаките на Локомотив. И определено не се справя достатъчно добре, поне през това първо полувреме. Стефан Станчев е извършили срещу него нарушение Здравко Илиев. Да, има фал. А щом тук има фал, трябва да има и жълт картон. Отвън е нарушението на Здравко Илиев със сигурност. Като че ли за това първоначално Ангел Ангелов изчака с решението си, докато неговият асистент му подскаже дали фаулът е вътре в пеналтерията или извън наказателното поле. Като че ли удари много лошо рамото си Стефан Станчев. Болката е изписана на лицето му. Безспорен е фалът тук на Здравко Илиев. Явно положението на Стефан Станчев обаче е доста, доста неприятно. Просто защото от щаба на домакините веднага поискаха смяна. Най-вероятно няма да успее да продължи Стефан Станчев играта. До момента обаче нямаме потвърждение, че Здравко Илиев е официално предупреден за това, което стори. А тук бих могъл да кажа, минималното наказание е жълт картон при тази ситуация. Просто няма вариант, в който Здравко Илиев да не трябва да бъде официално предупреден. Дори си мисля, че дори тази ситуация може да бъде разглеждана като отнемане на чиста голова възможност. Изправи се Стефан Станчев. А смяната, евентуалната смяна, може би ще бъде направена на почивката, защото вече се намираме в самия край на първото полувреме и от лекарския щаб на Черно море ще изследват по-сериозно състоянието на Стефан Станчев, преди да се прецени дали той да продължи двубой през втората му част или да бъде заменен. Със сигурност обаче болката в лявото рамо на Стефан Станчев е на лице. А струва ми се тук Здравко Илиев наистина се измъкна от официално предупреждение. Изстрел на Георги Божилов, претенции за игра с ръка, които не са уважени. Центриране след това на Дани Георгиев. Теодор Скорчев не се намеси максимално убедително. След това разбра, че не може да хване топката, тъй като бе напуснал пределите на наказателното си поле. Силен финал на първото полувреме за Черно море, макар и с 10 души на терена. Ванчо Траянов. Една минутка е допълнителното време на първото полувреме. Още веднъж изстрелът на Георги Божилов. Не. Със сигурност тук Мартин Камбуров не игра с ръка. Последен съдийски сигнал на първата част. Нулево равенство на
стадион Локомотив в парка Лалута. По-активни действия на Локомотив Пловдив. Тимът обаче се затрудняваше да измисли нещо интересно в предни позиции, докато контратаките на Черно море вършиха чудесна работа и това, което липсваше на гостите, бе точен завършващ удар от Живко Петков. Тъкмо тези фактори като че ли доведоха и до липсата на попадения през първото полувреме. Чакаме головете през второто полувреме. А сега останете с коментарното ни студио с Деян Веселинов и неговият гост в него. Ние след кратка пауза отново ще се върнем в Пловдив, за да проследим и вторите 45 минути от тази среща. Връщаме се обратно на стадион на Локомотив в Пловдив. 0-0 между Локомотив Пловдив и Черно море след 45 минути игра. Принудителна промяна на почивката в състава на гостите в самия край на първото полувреме. Здравко Илиев фаулира на границата на наказателното поле Стефан Станчев, който няма да може да продължи тази среща, както разбрахте от включването на нашия репортер Илян Ненев и интервюта му с помощник треньора Емануел Луканов, помощник треньора на Черно море. Стефан Станчев е с счупена ключица и е заменен от Марк Клок, който ще действа в средата на терена през второто полувреме. Ще видим как ще изглежда тима на гостите през второто по време в защита. То започва с много сериозна опасност тъкмо пред вратата на варненци. От това, което виждам в самото начало на втората част, Тодор Паланков се е прибрал, за да действа до капитана Кирил Котев в центъра на отбраната, което пък означава, че Живко Атанасов ще уплътнява овакантената от Стефан Станчев зона по десния фланг на отбраната на Черно море. Отново с четирима в защита. Няма промяна от към формацията на Черно море. Има обаче от към изпълнителите. Ето, кои по-настоящем са 22-мата на стадион Локомотив. За домакините Теодор Скорчев е на вратата. Пред него в защита Здравко Илиев, Мартин Сечков, Янко Сандански и Радослав Димитров. В средата на терена Ванчо Траянов, Мехди Борабия, Спас Делев, Пирсен Карагерен и в предни позиции Йоан Ласиман и Мартин Камбуров. Доста сменяха местата си офанзивните футболисти на Локомотив Пловдив през първото полувреме. Недостатъчно ефективно обаче, защото ако погледнем към първите 45 минути, всичко до което те достигнаха бе един изстрел с глава на Мартин Камбуров, който бе комфортно спасен от Александър Чанович. Изстрелът бе право в тялото на вратаря на Черно море. Именно пък пред варненци се откри най-добрата възможност през първите 45 минути при поредната атака, контратака на Черно море. Живко Петков се отскубна от отбраната на Локомотив Пловдив. Останал сам обаче срещу Теодор Скорчев. Всъщност той успя да го преодолее, не обаче и да намери очертанията на вратата. Прати топката в дясната града и по този начин нулевото равенство се запази след края на първите 45 минути. Интересно, но факта за тази интервенция на Здравко Илиев срещу Стефан Станчев оставила агонизиращ на земята бранителя на Черно море. Футболиста на Локомотив Пловдив дори не получи официално предупреждение. Аз съм склонен да си мисля, че санкцията дори можеше да бъде по-сурова и от жълт картон, просто защото от повторенията, които видяхме, ми се струва, че до Здравко Илиев нямаше друг футболист в близост, който евентуално да го подсигури, ако Здравко Илиев бе преодолян от Стефан Станчев. И неведнъж сме виждали за подобни неща и директен червен картон. В случай обаче, извън на маркираното нарушение, други последствия за Здравко Илиев нямаше. И второто полувреме започва по абсолютно същия начин, по който и първото, с много по-активни действия на домакините, без обаче да се налага Александър Чанович да прави спасяване до тук в двубой или да прави сериозно спасяване, хайде така да го кажем, защото направи едно. Марк Клок. Кирил Котев прати топката в предни позиции. Чанович е на вратата на Черно море. Котев, Живко Атанасов, Мамуту Кулибали и Тодор Паланков в защита вече.
Марк Клок, Дани Георгиев, Иван Коконов и Бакари в средата на терена за Черно море, Георги Божилов и Живко Петков в предни позиции за варненци. Зад гърба на Живко Петков действа Георги Божилов. Има свободна роля Божилов. Видяхме го както по двата фланга, така и да атакува през центъра. Добра работа на Живко Петков. След това Коконов към Божилов. Отлична намеса на Ванчо Траянов, който успя да предугади намеренията на гостите при тази атака. А след това Спас Делев бе изпреварен от Чанович. Здравко Илиев към Бирсен Карагерен. Нямаше подобни ситуации пред Бирсен Карагерен през първото по време да се надиграва един на един с противников футболист. Сега бе само срещу Колибали и успя да го преодолее. Не обаче и да намери свой съотборник с центрирането си вътре в наказателното поле. Отново Бирсен Карагерен. Той е един от футболистите, които можеха да бъдат доста по-активни през първото по време. Определено не бяха. И от това пострада атаката на Локомотив Пловдив. Нарушение срещу Иван Коконов, извършено от Мехди Борабия. На резервната скамейка на домакините са резервният страж Александър Витанов, Александър Горанов, Александър Якимов, Георги Вълчев, Дани Кики, Емерик Девризи и Бранимир Костадинов. Това са футболистите, към които Христо Колев може да се обърне в търсене на друг резултат, различен от този. Проблеми за Александър Чанович. Ще бъде изключително лоша новина, ако Никола Спасов трябва да направи втора принудителна промяна и след излизането на Стефан Станчев, сега играта не може да продължи и Александър Чанович. Илия Николов е резервният вратар на Черно море. Слави Сталев, Абекир Расим, вече появили се на терена Марк Клок, също бе на резервната скамейка, Симеон Райков, Матиас Куриор и Себастиан Ернандес са играчите, които са в запас за Черноморе. Това пък е Илия Николов. Изглежда обаче, че Чанович, поне за сега, ще успее да продължи срещата. Още веднъж акцентираме върху значението на този двубой за Локомотив Пловдив. Черноморе е на 3 точки от Левски, ако успее да спечели в днешния ден. Тимът, макар и с матч повече, ще се изравни с сините на седмата позиция и ще бъде лидер заедно с Левски в втората шестица на таблицата. Двата тима биха имали идентичен точков актив. За тази цел обаче варненци трябва да вземат максимума от тук. При този резултат Локомотив Пловдив пък ще изгради аванс от 7 точки пред Марек, който е първият тим в зоната на изпадащите. Пловдивчани обаче ще са изиграли матч повече. Не успя Бирсен Карагерен да стигне до топката. Всъщност той стигна до нея, но успя да я овладее. Може би така е по-коректно да се изразя. И неговата форма спадна. Сега обаче той с пространство пред себе си. Веднага наляво, където е Спас Делев. Изстрел на Спас Делев. Чанович като че ли поне че да лови топката. В последния момент обаче видя, че няма как да го направи и я блокира с тялото си. Добър опит на Спас Делев от дистанция. Центриране към Мартин Камбуров, който е надскочен от Чанович. Отново вратаря на Черно море има проблеми. Този път след сблъсъка с Мартин Камбуров. Чудесен бе изстрелът на Спас Делев. Топката тупна току пред Александър Чанович. Това допълнително затрудни гостуващия вратар. Имаше сблъсък след това срещу с Мартин Камбуров Чанович. Не направи нещо забранено обаче Мартин Камбуров. Този път Чанович няма да има нужда от допълнителна медицинска интервенция. А изпълнението на подновяването на играта ще бъде повторено. Тук няма засада. Отново шанс пред гостите и великолепно спасяване
на Теодор Скорчев. Възможността отново се откри пред Живко Петков. Втори великолепен шанс пред централния нападател на Черноморе. Живко Петков обаче отново го пропусна. Е, не си прави услуга поне до момента Живко Петков в битката си за титулярно място. Вилян Бижев дори не пътува до Пловдив за тази среща. Като че ли на Никола Спасов му се ще тъкмо Бижев да беше на върха на атаката. Живко Петков обаче с още един пропуск. Бакари. Има игра с ръка на Янко Сандански. Кулок. И точно по подобие на това, което се случише през първото полувреме, след няколко минутки на натиск на Локомотив, Черноморе Бетимът, който стигна до голова ситуация. Бързо изпълнение от Бакари, прекалено далеч обаче бе топката от Иван Кокоров, който дори не понечи да тръгне към нея, знаеки, че няма никакъв шанс да я настигне срещу Теодор Скорчев. Прекрасно, наистина великолепно спасяване от домакинския вратар, за да разколебае отново Живко Петков. Добра техника от Янко Сандански. Намери на фланга Спас Делев. Центриране на Делев. Тодор Паланков игра с глава. Отново шанс за Спас Делев, който пада. И този път успя да си спечели нарушение срещу Марк Клоп. Това бе четвъртият опит при подобна ситуация. Спас Делев да успее да спечели нарушение в опасна близост до вратата. И този път успя. Постави тялото си между Марк Клок и топката. Мисля си обаче, че Марк Клок тук не игра непозволено срещу Спас Делев. Още една чудесна възможност за Мартин Камбуров. Имаше подобен шанс той през първото полувреме, когато прати топката над вратата. Тогава обаче дистанцията бе доста по-сериозна, може би 7-8 метра. По-далече бе поставена топката от вратата на Чанович. Сега почти на границата на наказателното поле. Това са около 20 метра. Мартин Камбуров. Изстрел на Камбуров. Спасяване е след това добавка на Янко Сандански. Топката не е във вратата на Черноморе. Прекрасно двойно спасяване на Александър Чанович. Прати топката в вратарския ъгъл. Начинът обаче, по който Чанович разколеба Янко Сандански, бе наистина впечатляващ. Справи се достатъчно бързо и с левия си крак успя да отрази стрела на Янко Сандански. Още един удар на Сандански. Този път с глава. Този път според собствените високи стандарти на Александър Чанович, достигнал ги след предишното си двойно спасяване. Това бе лесно начинът, по който неутрализира изстрела на Янко Сандански. Това пък бе най-добрият шанс за Локомотив Пловдив в двубоя до тук. Размина се Кулибали с топката. Това ще бъде голф удар. Все пак е успял да я докосне левият краен бранител на Черноморе. Центриране на Спас Делев. О, какъв пропуск тук на Мартин Сечков, струва ми се. Точно така. Може би най-неподходящия човек, който да се окаже на върха на тази атака на Локомотив и да нанесе завършващи удар. Не че не бе достатъчно силен, не бе обаче достатъчно точен този изстрел на Мартин Сечков. Изобили от пространство пред него. Нямаше футболист на Черноморе. Там единият от бранителите, трудно ми е в момента да ви кажа кой, но имаше футболист на Черноморе, който се подхлъзна. И това остави чист изглед към вратата на Мартин Сечков. Той обаче прати топката високо над вратата. Ето как само в рамките на 3 минутки Локомотив Пловдив направи достатъчно, или всъщност направи повече от колкото стори в офанзивен план през всичките 55 предходни. А Александър Чанович показа, че и той няма да може да продължи тази среща.
И втора принудителна промяна ще трябва да направи Никола Спасов. След контузията на Стефан Станчев, сега и вратарят му Александър Чанович. Две жертви преди реванша. Кирил Котев тук не успя да играе с глава. Марк Клока бе футболистът, който загуби равновесието си в най-неподходящия от гледна точка на Черно море момент. Продължават консултациите между Чанович и медицинския екип на Черно море. Все по-голямо обаче изглежда вероятността Чанович да не завърши този двубой и вместо него на терена да се появи Илия Николов. Отново играта е спряна. А от тук до края на срещата читателите на GongBG, както и зрителите на Diema Sport HD, всички вие имате възможността да изберете най-добрия футболист на тази среща. Това става чрез гласуване в интернет платформата GongBG. Като гласуването ще приключи 2 минути след края на този двубой. Тогава ще разберем кой ще бъде футболист номер 1 в тази среща. Играчът, който ще получи и бутилка шампанско за доброто си представяне в двубоя. Смяната вече е факт. Илия Николов вместо Александър Чанович. Едва ли мечтан сценарий за Никола Спасов. Вече изключително лимитиран от към промени в кадрови план сред избраниците си от тук до края на двобоя. Половин час преди края на тази среща. Две принудителни промени в състава на Черно море. Все още няма смяна в състава на Локомотив Пловдив. Изстрел на Мартин Камбуров в страни от вратата. Според възможностите на Мартин Камбуров това бе доста, доста разочароващо изпълнение за него. И той много добре знае това. Затова и сега доса. В последните 5 мача между тези съперници преимуществото на варненци е много, много сериозно. 4 победи и равенство в последните 5 мача във всички турнири срещу Локомотив Пловдив. При голова разлика 13 срещу 2. Само в 2 от тези 5 двубоя Локомотив дори успя да се разпише. При равенството 1 на 1, когато Мартин Камбуров вкара в последния шампионатен двубой между тези съперници, и при поражението с 1 на 5 за купата, когато, ако не се лъжа, Мехди Борабия бе футболистът, който се разписа. Радослав Димитров също ще бъде принудително заменен. Разтегна той в задната част на бедрото си и мускула в левия крак. Подобни контузии не дават възможност на футболиста да продължи срещата. Болката е много сериозна в началото. И ето, че срещата ще бъде маркирана от трета принудителна промяна. Този път в състава на домакините. Радослав Димитров получава лекарска помощ край тъчлинията. Той обаче няма да продължи тази среща. Ще видим какво ще бъде решението на Христо Колев. Александър Горанов ще бъде футболистът, най-вероятно, който ще го замени. Коконов срещу него Янко Сандански. Добра техника първоначално на Иван Коконов, след това обаче като сили се обърка от собствените си финтове. Се върната към Илия Николов. Не случайни бяха тези освирквания към вратаря на Черно море. Той е бивш футболист на Ботев Пловдив, най-яростният местен съперник на Локомотив. Преди около 4 години той бе част в рамките на една кампания от сезона тогава за Ботев Пловдив.
не успя Георги Божилов да задържи топката и затова бяха тези освирквания, когато Илия Николов се появи в игра. Александър Горанов пък замени Радослав Димитров. И той веднага взе позицията на Радослав Димитров. Нищо няма да се промени в схемата на Локомотив след тази принудителна промяна. Живко Атанасов назад към Кирил Котев. Много солидно е представянето на Черно море в защита. От 10 мача във всички турнири след зимната пауза, тимът е с 7 победи, едно равенство и само 2 поражения. При 6 от успехите, тимът съхрани и суха мрежа. Ето колко добре вече играе Черно море в дефанзивен план. Определено има прогрес в този аспект от представянето на варненци в сравнение с началото на сезона, след пристигането на Никола Спасов след 6-я кръг. Начало на варненци при поредният му престой на тича. Първото нещо, което Никола Спасов направи, бе да стабилизира играта в отбрана. Между другото, дебюта на Никола Спасов, поредният начало на Черно море, дойде именно в двубой срещу Локомотив Пловдив. Тогава Черно море спечели във Варна с 3-0 в първия двубой в първенството между тези съперници през настоящата кампания. Нарушение срещу Георги Божилов, което предизвика негативните реакции от домакинските привърженици. Според тях той падна доста лесно след съприкосновението с Ванчо Траянов. Добра първа намеса на Илия Николов. А това са хората, преди малко, които видяхте, които работят за вас, за да можем всички да наблюдаваме тази картина, операторите ни. Подаване към Коконов, което бе пресечено. Бирсен Карагерен не успя да комбинира достатъчно добре с Мехди Борабия. Все пак ще бъде в полза на Локомотив. Навлизаме, вече сме в 67-та минута от двубоя. Изминават 3 четвърти от тази среща. Нарушение срещу Кулибали на Бирсен Карагерен. Вдигна високо кръка си, но успя да играе с топката Карагерен. В последните си 9 двубоя в А група Локомотив Пловдив инкасира 8 поражения и във всяко едно от тях тимът не се умя да се разпише. Ето толкова сериозни пък са проблемите в атаката на Локомотив. Подобна серия тимът имаше и през по-рано през сезона. Сега обаче шанс за Коконов. Резултатът е открит. Черно море повежда с 1-0 в 68-та минута. Прекрасно се измъкна Иван Коконов и Черно море продължава великолепното си представяне през пролета. Сега вече води в Пловдив срещу Локомотив. Много, много сериозен удар по домакините е този гол, който Иван Коконов отбеляза в 68-та минута. При оставащо около четвърт от тази среща, Иван Коконов даде аванс на Черно море. Точно когато ви говорех за всички трудности в офанзивен план, които изпитват смърфовете през настоящата кампания. Сега тимът ще трябва да измисли начин как да върне този гол, за да не допусне ново поражение. Прекрасна работа този път на Живко Петков, който с глава отклони към Коконов. Той надбяга Мартин Сечков. Сечков не успя да повали Коконов и Коконов бележи, за да открие резултата. А Черно море повежда срещу Локомотив с 1-0. Гол майстор Иван Коконов в 68-та минута. Колко просто само изглеждаше всичко. Топката бе пратена с може би 40 метров пас към Живко Петков. Той с глава продължи към връхлитащия Иван Коконов, който отбеляза петото си попадение през този сезон в А група. Прекрасна работа от Черно море. Неубедителните действия в защита на Локомотив предвещаваха нещо подобно по много сходен начин и Живко Петков излезе сам срещу
Теодор Скорчев на два пъти при това не успя да го преодолее. Е, като че ли Иван Коров му показа как става. За последен път Иван Коконов се разписа при поражението от Локомотив София в предпоследния кръг преди разделянето на първенството на две шестици. Онова поражение обрече Черноморе на място във втората половина на таблиците. Иначе в останалите три срещи, в които се разписа срещу Марек при 3-1, при победата с 1-0 срещу Хасково и при успеха срещу Славия Новча купол с 3-1, Черноморе неизменно печелеше. Дали Иван Коконов ще донесе четвърта победа на Черноморе след свой гол? Предстои да разберем. Около 20 минути пред Локомотив Пловдив да отвърне на предизвикателството, отправено от това попадение и лидерството на Черноморе. Йоан Ласиман съвсем се загуби и той след почивката. Ванчо Траянов. Центриране в наказателното поле. Шанс за Мартин Камбуров, който отскочи много, много високо. И на практика избяга на Тодор Паланков в тази индивидуална битка. Мартин Камбуров обаче не успя да засече топката. Много сериозна грешка на Мартин Сечков. Застана от грешната страна на Иван Коконов. След това не успя да удържи позицията си и да наруши баланса на Иван Коконов, за да се стигне до възможността пред крилото на Черноморе, която Коконов грабна с две ръце и откри резултата. Колкото простичко, толкова и ефективно за варненци. Подаване към Спас Делев. Живко Атанасов не му остави шанс. Няма особени възможности да играе с топката по подобен начин на Спас Делев, когато тя е пратена към него по въздух. Особено в конкуренцията на Върлина като Живко Атанасов. Спас Делев обаче е по-бърз. А това Локомотив Пловдив просто не го използва до момента в двубоя. Не използва скоростта на нападателите си, скоростта на офанзивните си футболисти и на Бирсен Карагерен, и на Спас Делев. И още веднъж пасът към Делева не е достатъчно добър. Позволи той на Живко Атанасов да стигне първи до топката. И все пак ъгъл в удар за Локомотив. Центриране в наказателното поле. Шанс за домакините. Разбъркване в пеналтерията. Топката в крайна сметка е изчистена. След това Живко Атанасов отново я изчисти. За 13-ти път през този сезон Черноморе повежда, отбелязвайки първото попадение в мачовете си. До момента балансът на варненци е страхотен. 11 победи и едно единствено равенство. Равенството бе още в първия кръг, когато Черноморе поведе в Стара Загора на Берое. В крайна сметка тогава срещата завърши 1-1. След това във всички 11 последвали случая, в които варненци откриваха резултата, те стигаха и до крайната победа. Предстои да видим каква ще бъде реакцията на Христо Колев. Съвсем скоро Дани Кики ще се появи в игра. А очаквания футболист, който ще напусне, е Бирсен Карагерен. Още едно доказателство, че Христо Колев не е достатъчно доволен от това, което предложи Бирсен Карагерен за повече от 70 минути на терена. Несредоточени действия сега на Живко Атанасов върнаха топката в притежание на Локомотив Пловдив. Смяната е факт. Дани Кики вместо Бирсен Карагерен. А това пък е футболистът. Става въпрос за Бирсен Карагерен, който е най-често заменяният в състава на Локомотив през този сезон. За 14-ти път той започва, но не завършва двубой на Локомотив Пловдив. И всичко това все в А група. Дани Георгиев към Живко Атанасов. Още повече спокойствие трябва да донесе на Черноморе попадението на Иван Коконов. Сега той пък извърши нарушение, след като смени фланга. Застана отдясно срещу Здравко Илиев. Проблеми за Здравко Илиев след този удар, който получи от Иван Коконов. Още една промяна може да направи Христо Колев.
Ранимир Костадинов е най-офанзивно настроения футболист, заедно разбира се и с Александър Якимов, от тези, които по-настоящем са на резервната скамейка. Типичен нападател обаче. Христо Колев няма на разположение. Кирил Котев много по-добре пласиран от Йоан Ласиман. Коконов първоначално се справи с Здравко Илиев, след това обаче тъч в полза на Локомотив. Втората най-слаба домакинска атака в А-група пред собствена публика има Локомотив и втората най-пропусклива отбрана от дома в А-група. Единствено Марек има по-малко отбелязани голове като домакин 5 в сравнение с 8-те на Локомотив Пловдив на този стадион в родния елит от началото на сезона. Дори последният Хасково пред собствена публика отбелязал 9 гола. Подаване към Спас Делев. Претенции от Спас Делев за игра с ръка. Живко Атанасов като че ли или Кирил Котев, двамата са много близо един от друг. По-скоро Кирил Котев бе футболистът. Сега ще видим. Дори да имаше докосване на топката до ръката на Кирил Котев, той дори не гледаше по посока на топката. Струва ми се, че в никакъв случай не можем да говорим тук за отсъждане на наказателен удар. Центриране в наказателното поле. Шанс за Локомотив. Още един пропуск. Янко Сандански не успя да... Не, всъщност... Да, Янко Сандански се размина с топката. Преди това обаче и Йоан Ласиман, и Мартин Сечков, и Мехди Борабия бяха близо до отправяне на гол в удар. Нито един от тях обаче не успя да докосне топката по начин, който да я прати във вратата на Черно море. От подобна позиция, струва ми се, Илия Николов ще има много малко шансове да играе с нея. Коконов върнал се вече отляво. Божилов праща топката в наказателното поле за Късняжиев Копетков. Хубаво подаване към Георги Божилов. Изобили от пространство пред Георги Божилов. Той обаче е в засада. Последна промяна в състава на Черно море. Слави Сталев ще влезе на терена за заключителната част от този двубой. Мамуту Кулибали ще напусне терена. Това ще бъдат първите минути, в които Кулибали ще получи почивка през пролета, що се отнася до шампионатни двубой. И в 7-те след зимната пауза Кулибали бе на терена през всяка една от 90-те минути на двубоите на Черно море. Ето че и сега той ще получи почивка. Един от най-важните футболисти в селекцията на Никола Спасов. И истински стълб в тази отбрана, която е на път да постигне поредна суха мрежа през пролета. Независимо дали Черно море играе с трима в защита или с четирима в отбрана, Черно море изглежда много, много стабилен, когато се защитава. И изглежда бележи прогрес в представянето си в дефанзивната част от играта с всеки изминал кръг. Сталев взема позицията на Кулибали. Горанов прати топката към Ласиман. Отново Александър Горанов и само тъч. Изключително много се затруднява Локомотив да стига до стрелкови позиции. Изобщо до интересни моменти в противниковото наказателно поле. Най-добрата възможност дойде след статично положение. Всъщност двете най-добри. Двойното спасяване първо на Александър Чанович и след това неточният изстрел на Мартин Сечков. Първият инфарктен тогава за Александър Чанович момент дойде след пряк свободен удар, а след това Мартин Сечков не бе точен
след центриране от ъглов удар. Ето го Сечков. Опитва да намери Спас Делев зад гърба на отбраната. Там обаче Тодор Паланков е великолепно пласиран. И въпреки, че тази защита на Черно море изглежда коренно различно и едва ли в друг двобой от тук до края на сезона ще видим точно тези четиримата в защита за варненци, то те продължават да бъдат достатъчно солидни, за да лимитират до минимум напрегнатите моменти пред резервния вратар Илия Николов. Нарушение на Марк Клок. А Живко Атанасов ще получи жълт картон за това, че попречи на бързото изпълнение на това статично положение. Позабави се изпълнението и на този фаул. Това със сигурност не е от полза на Локомотив. Отново като че ли напрежението ще се възцари в състава на домакините, ако те напуснат и тази битка с празни ръце. Само на 6 точки над опасността и с изигран двубой повече. Добрата новина е, че и Марек не трупа точки, а пък Хасково е прекалено далеч на цели 9 от Локомотив. Въпреки добрата форма на Хасковли напоследък. Има ли фаул тук? Да. Непозволени действия на Живко Петков. Да, централният нападател на Черно море може да направи два много сериозни пропуска. Начинът обаче, по който асистира към Иван Коконов и добавяйки и цялата тази непримиримост, тези негови напористи действия на върха на атаката, постоянно държеше ангажирани и двамата централни бранители на Локомотив Пловдив, струва ми се, че оценката за него би трябвало да бъде доста позитивна. Локомотив Пловдив изправен пред 13-то поражение само в рамките на 20-ти. Всъщност пораженията на Локомотив Пловдив са повече. Шестнайсто ще бъде поражението само в рамките на 27 кръга. Ужасяваща форма наистина. Всъщност форма на изпадащ отбор. А ефектът след пристигането на Христо Колев, след чието идване дойде и най-силният период през този сезон за Локомотив, сега изглежда далеч в миналото. Да, гледайки начината, по който пловдивчани изглеждат в тази среща, то мисля, че няма да бъде пресилено, ако кажем, че и полуфиналната битка срещу Черно море изглежда напълно решена. 5-1 за Черно море в първия двубой и един безпомощен в офанзивен план Локомотив. Дани Кики. Ласиман. След това Мехди Борабия. Спас Делев на фланга. Ще има центриране. Ето го подаването. Великолепна работа на Илия Николов. Единствено тимовете в зоната на изпадащите имат повече загуби от Локомотив Пловдив. 17 Марек, 20 Хасково. Това ще бъде 16-та загуба за Локомотив. Ако тимът не намери начин да стигне до изравнително попадение, вече сме в 84-та минута на тази среща. Бакари е извършил нарушение. И въпреки всички промени, въпреки странно изглеждащия състав на Черно море, ето че потенциалът на този отбор е доста сериозен. Няма засада, възможност за Мартин Камбуров. Спас Делев подаде още един шанс след това пред Йоан Ласиман. Неточен изстрел. Разочарование за Христо Колев, разочарование за всички тези привърженици на стадиона.
Много добре този път комбинираха тримата в атака за пловдивчани. Мартин Камбуров получи от Спас Делев. Той на свой ред прати топката към Йоан Ласиман. От тази позиция Ласиман бе длъжен да уцели вратата. Не успя обаче да го стори. Дали това не бе големият шанс за железничарите да се върнат в тази среща? Минутките до края на срещата не са чак толкова много. Очаквам обаче да има и доста сериозно продължение на матча, предвид всички тези принудителни смени и проблемите, които имаше Александър Чанович. На два пъти бе забавена играта заради тях. Добре се измъкна Дани Кики, комбинира с Спас Делев, който обаче е в засада. Първият път, това му каза Спас Делев. Защото в последствие Делев вече бе над 3 метра в неигрова ситуация. Може би най-лесното решение на асистент рефера в днешния двубой. Слави Сталев игра с глава. Живко Атанасов стига първи до топката срещу Йоан Ласимана. Преди това е фаулиран Ванчо Траянов. Победата пък би била 12-та за Черноморе. Тимът обаче е с чувствително по-лоша голова разлика от тази на Левски. За това ще остане по-надолу в класирането и преките двубои са в полза на сините. Голвата разлика от тях поне. Нарушение срещу Марк Клок. Не бързат гостите да го изпълнят. И напълно обяснимо. И ето как, след като в исторически план дори, в цялата история на група, Черно море нямаше победа срещу Локомотив Пловдив. Ето че сега тимът е на път да вземе всъщност победа на този стадион срещу Локомотив Пловдив, разбира се. Ето че сега варненци са на път да постигнат втория си последователен успех на стадион Локомотив, след като през миналия сезон спечелиха тук с 2-0. Няма нарушение срещу Георги Божилов. За 17-ти път през този сезон Локомотив Пловдив е в ролята на догонващ, допускайки първото попадение в свой двубой. Активът на пловдивчани е пократителен до тук. В предходните 16 случая 15 поражения и едно единствено равенство. Дошло с това късно попадение на Мартин Камбуров срещу Левски пред собствена публика на този стадион, когато Левски поведе, но Мартин Камбуров се разписа, за да може Локомотив Пловдив да измъкне точка срещу сините в онзи двубой. Във всеки един от останалите 15 случая тимът неизменно губи, когато допуска първия гол, съчетано с безгрешните действия в миговете, в които Черно море води в резултата. От статистическа гледна точка изглежда много малко вероятно Локомотив Пловдив да стигне дори до частичен обрат тук. Клок. Нарушение на Здравко Илиев срещу Марк Клок. И още веднъж гостите изключително комфортно неутрализираха опита за атака на пловдивчани. Добра техника от Марк Клок. Прекалено висока дойде топката за Коконов. Футболистът, който прави разликата в този двубой. Нарушение на Тодор Паланков срещу Мартин Камбуров. Прекалено далеч обаче. Много правилно действие на халфа, който през цялото второ полувреме действа като централен защитник. Универсален футболист Тодор Паланков. Може да действа като офанзивен полузащитник, като дефанзивен халф и
в защита. Няма да допусне грешка тук Илия Николов. Прекалено далеч знаеше къде ще отиде топката. Не бе и пресиран. Допълнителното време на тази среща ще бъде 4 минути. Което означава, че имате още около 6, дори по-малко от 7 вече. За да изберете футболист номер 1 на тази среща. Доста са кандидатите, струва ми се, все от състава на Черно море. Това е един от тях, Иван Коконов, за да дадете гласа си и посетете сайта GongBG, където ще можете да гласувате за всички зрители на Diema Sport HD, разбира се, за потребителите на GongBG. Там е мястото, където вие сами ще можете да определите футболист номер 1 на тази среща. Играчът, който ви е направил най-добро впечатление. Клок. Бакари. Задържа Бакари и след това великолепно намери Георги Божилов. Той овладя. Включване и на Сталев. Божилов центрира. Добра работа на Мартин Сечков. Той обаче трябваше да се намеси много, много по-добре при попадението на Черно море. Хладнокръвни действия от Слави Сталев. Започна да тече допълнителното време. А повишеното самочувствие на Иван Коконов му даде възможност да пробва късмета си от тази дистанция. Нищо друго обаче, освен изстрел в очертанията на вратата за статистиката. Нарушение на Бакари. След това Бакари изрита топката, нещо заради което той ще получи жълт картон. Ето го официалното предупреждение за Бакари. Всеки един от футболистите в халфовата линия на Черно море е изключително работоспособен. Много си помагат те както в дефанзивен, така и в офанзивен план. Не спряха и Бакари и Коконов да подпомагат Живко Петков. В същото време бяха и достатъчно близо до своите колеги в защита, до крайните бранители, за да няма достатъчно пространства за фунговите атаки на Локомотив. Центриране на Мехди Бурабия. Хладнокръвни действия на Марк Клок. Той пък внесе много, много ред в средата на терена с подобни изяви. Успява да задържи топката, да даде тази секунда на своите съотборници да намерят точната позиция и след това, макар и да не прави нищо зрелищно и впечатляващо, играта на Марк Клок е изключително изчистена. Не допуска той грешки. И гостите знаят, че могат да разчитат на него. Лесно загуби Георги Божилов. Центриране в наказателното поле. Стигна до топката Мартин Камбуров. Там вече им централния бранител Мартин Сечков. Двамата обаче като че ли по-скоро си попречиха. До края на минималното добавено време от Ангел Ангелов. Остава по-малко от минута и половина. След като Локомотив Пловдив се озовава в ролята на догонвач в резултата, тимът не сътвори нищо интересно в предни позиции. Едно от най-слабите представения на Локомотив в офанзивен план изобщо през целия сезон. Жълт картон и за резервния страж на Черно море Илия Николов, заради това, че се забави в подновяването на играта. Едва ли е притеснен обаче вратарят на Черно море. Божилов срещу Сечков. Дани Кики. Много бърз е Дани Кики. Коконов обаче го настигна. И ето ви, може би най-ясното доказателство за начинът, по който Черно море стига до тези сухи мрежи, за тази работоспособност, за която ви говорех. Иван Коконов дълбоко в добавеното време, нито за миг не избегна
и не избяга от работата си в защита. Преследваше до последния момент Дани Кики и остави топката във владение на Черно море. Последен съдийски сигнал на този двубой. Макар и доста променен, Черно море стигна до всичките точки срещу Локомотив Пловдив. По този начин Черно море се изравнява по точки с лидера във втората половина на таблицата Левски. Двата отбора имат по 41, продължават разочароващите, тревожните, притеснителните времена за Локомотив. Тимът вече е с 16 поражения в А група, остава с 23 точки на само 6 пред първият им в зоната на изпадащите Марек. В още един двубой Локомотив Пловдив не се умя да се разпише и с представянето си показа, че тимът изпитва остра нужда от промяна и всички тези финансови трудности, финансовия колапс, в който се намира Локомотив, се отразяват и на футболистите. Небето изглежда доста по-светло в Варна, където Черно море ще навлезе и в битката за купата срещу този съперник на този стадион с приповдигнато самочувствие, постигайки нова победа. Пета в последните 6 двубоя срещу Локомотив Пловдив за Черно море. И то още една победа с суха мрежа. За мен бе истинско удоволствие да коментирам за вас тази среща. Останете сега с студиото, с водещ Деян Веселинов и разбира се с най-интересните мнения от пистата, които за вас ще събере Илиан Ненев. Господин Пашев, злощастна загуба за вашия отбор. Имахте положение, но защо не съумяхте да ги реализирате и в последствие се стигна до това поражение? Да, наистина опитахме се да направим всичко възможно, за да спечелим този матч. Имахме положение, не успяхме да ги реализираме. На моменти бяхме така доста припряни и може би това си оказа влияние именно за тези положения. Направи ми впечатление, че започнахте мача доста агресивно, но тази агресия приключи някъде след 10-15 минута и Черно море успя да изравни играта. Защо се получи така? И на мен ми направи впечатление, що се получи така. Може би вече и нервността така в действията на нашите футболисти им повлиява в отиграванията на различни ситуации и може би оттам се получи и този спад в играта. Какво ще кажете на футболистите преди предстоящия полуфинален матч реванш срещу същия съперник? Какво да им кажем? Сега влезнахме с облеканата, им казахме, живота продължава, ще излезем и ще играем и ще се опитаме да направим така добър резултат, каквото стане. От финансова гледна точка, кога очаквате да се променят нещата в Локомотив Пловдив към добро? Кога? Вие кога очаквате? Не знам, кажете. Аз чакам от 5 месеца. Ще продължите ли да чакате или някакво друго решение ще вземете? До края на сезона ще чакаме. След края на сезона вече ще видим. Тоест, с други думи, не е ясно дали ще останете заедно с Христо Колев начело на отбора, така ли? Не само целият щаб, става въпрос и за всички хора, които работят на стадиона. Ако е такова бъдещето на клуба, просто има ли смисъл да седим? Може ли този отбор да се разпадне? Не мисля, че може да се разпадне, защото все пак целият щаб сме локомотивци и именно заради това седим тук и се опитваме да направим всичко възможно да спасим отбора. Също на стадиона же работят хора, които също са локомотивци, така че силно се надявам, че това някак да се случи. И последно, как се работи в такава атмосфера и обстановка? Трудно. Трудно и с много разговори. Понеже сме с позитивни хора, да закрием с нещо положително. Знаем, че Христо Колев беше в София за лиценз. Да. Кажете подробности по тази тема. Няма нищо пикантно по тази тема. Кара втори семестър на лиценз А и предполагам, че до края на годината ще си вземе лиценза, който в момента кара. Господин Спасов, доволен ли сте най-напред от представянето на вашия отбор в днешния матч? Да, мога да кажа, че съм доволен днес от представянето на отбора. Хора, които по-малко играеха, взеха участие днес. Като цяло съм доволен и от резултата, и от начина, по който го изиграха. Играха спокойно момчета, свършиха си работата. Начина, по който исках да играме, играха. Така че, като цяло съм доволен. Най-неприятното е, че направих 3 принудителни смени. Контузията на Стефан Станчев е тежка. Няма съмнение за счупена ключица. С вратаря нещата така изглеждат малко по-добре, но и с Колибали и той почувства болки, така че това беше негативното в цялата среща. Иначе проведохме много спокойно матча, изиграхме го спокойно. С оглед на това, че нямаше кой знае какъв интерес от
значение, нали, точките днеска, исках да играме спокойно и те така го изиграха момчетата. Можехме да вкараме и повече голове, но доволен съм. Като цяло съм доволен от отбора днеска. Съхранихте силите на част от основните си футболисти и казахте за тези контузии. Не съжалявате ли сега, че не оставихте още футболисти да почиват преди полуфиналния матч реванш срещу същия съперник? Не, аз нямам и възможност да дам почивка на повече футболисти. Котев с малко подготовка изигра 90 минути. Аз мислех даже на Котев да дам почивка. Просто нямаме защитници в отбора. Така че нямах шанс повече хора да почиват. В крайна сметка футбола има непредвидими неща. Случват се такива ситуации. Подготвени сме. Пак ви казвам, не мога да дам на повече хора почивка. Въпреки, че решаваше за нас и важен е матча във вторник с Локомотив тук на същия терен. Така че като цяло съм доволен. Все пак починаха половината от хората. Значи нещата са нормални за сега. И се готвиме. Господин Спасов, знаете ли, в нашите студия много често говорим за това и обсъждаме, че предпочитате да играете с трима души в отбрана. Днес играхте с четирима. Не се притеснявате да експериментирате от тази гледна точка. Означава ли това, че ще играете с четири човека в отбрана в реванш срещу Локо Пловдив, пък и в останалите срещи от първенството? Виждате, че второто по време върнах в центъра на защита игра Паланков. Нали, един полузащитник типичен, който може да играе в футбол и добре се представи. Специално срещу Локомотив Пловдив играме по този начин, защото те играят с двама централни нападатели и с двама футболисти в централната част на терена, така че ние сме длъжни там да се подсигуриме от всякъде. Затова променям схемата с такива отбори като Локомотив Пловдив. Много пъти сте казвал, че във втората шестица отборите нямат нужната мотивация да играят. Кажете ми честно, като треньор, колко трудно ви е да накарате играчите да получат тази пренастройка за двубойто от купата? Защото един матч ви дали от финала все пак. Ами вижте, самия факт, че играем полуфинал е достатъчен, за да мотивира футболистите. Това е мотивацията, че имаме определена цел да се класираме на финала. Това е. И другото е да се играе за достоинство, всеки за себе си, да показва, че е добър, че иска да се развива. Това са нещата, които трябва да мотивират футболистите. В крайна сметка получаваме заплати и трябва да има покритие. Хората ни гледат, идват по стадионите, дават ни по телевизията. Нормално е да се раздават и да показват максимум на своите възможности, моменти си възможности. Имате ли поставена цел от ръководството да спечелите купата на България? Първо трябва да мине матч тук във вторник и след това ще говорим за финала. Живи и здрави да мине финал успешно във вторник. Тогава мога да коментирам, нали, представянето на отбора в следващите матчове. Просто не искам да коментирам неща, които все още не са се случили. За да не кажете, че може да има някакво съмнение, 42% точно е спечелил човека с най-много гласове и май няма смисъл да ви казвам кой, защото го виждате тук добре зад гърба ми. Илян Енев ще си говори с Иван Кокоров, човека, който спечели най-много от вашия вод. Съвсем логично, единственият гол в матча, победен за Коконов. Да, много важен бе гола на Коконов, който се оказа единствен в матча. Преди да му връчим наградата, искам от Иван да ни разкаже как се стигна до тази ситуация и въобще до отиграването му за гола. Иване. Ами как стигна? Вратаря изрита, Георг Божилов с неговия ръсия свали. Ще това Живко я продължи. Видя, в мен изгледнах само ще вратаря и вече имах късмета да вкарам. Възползваш ли от тези шансове, които Никола Спасов ти дава с този гол? Смяташ ли, че ще си извоюваш титулярно място? Ами да, възползвам се от шансовете, играя за отбора и когато ми дадат шанс, гледам да помагам на отбора. Добре, сега ще помоля Даниел Георгиев да дойде при нас, за да връчи наградата, бутилка шампанско на своя колега. Дани, какво ще му пожелаш? Ами да вкара още много голове и да е жив и здрав. Ще споделиш ли шампанското с Дани Георгиев или с всичките ти съотборници? Най-вероятно с всичките сега в автобуса.
И така, мисля, че там ще го отворим. Добре, остани тук още малко. Искам да те попитам преди матча с Локомотив Пловдив, само че от турнира за купата на страната. Смяташ ли, че тази победа, която постигнаха днес, ще ви даде допълнително самочувствие? Ами да. Мисля, че сега след тази победа имам още малко по-голямо предимство пред тях психологически. И след първия матч тази изразителна победа сега ще не е много по-лесно.